Искрие в Столичният общински съвет, равносметката след поредното пето заседание. Отново няма избран председател. Заседанието демонстративно напуснаха БСП и Възраждане. Нека да видим видеото, което направи Тони Стоянович като обобщение. Влизаме в разговор. В опит да се излезе от кризата, от Продължаваме промяната, Демократична България спаси София, издигнаха кандидатурата на най-възрастния общински съветник за временен председател и призоваха към лична отговорност. Предлагаме госпожа Грети Стефанова за председател, защото тя е достоен кандидат. От ГЕРБ-СДС обявиха, че няма да подкрепят тази кандидатура, защото временен председател за 3 месеца не е решение за ясно мнозинство. Ние няма как да подкрепим Грети Стефанова. Всъщност, Борис Бонев тази сутрин обясни, че иска да прави ала-бала с председателя на Столичния общински съвет. За това, че трябва да се избере някой, който да бъде, видите ли, временно. Това не звучи сериозно и не е сериозно. София е на автопилот. Поредната порция спекулации от ГЕРБ, които по никакъв начин, освен с скандали, в момента не участват в заседанията на Столичния общински съвет. От БСП и Възраждане отказаха да издигнат свои кандидати и заради обща позиция напуснаха залата. Те се обявиха против незаконното, по думите им, демонтиране на паметника на Съветската армия. Това безобразие трябва да бъде спряно. За да няма това напрежение, за да няма тази ескалация в София, нека да направим един референдум и каквото кажат хората, това да се случи. Според Васил Тързиев, поведението на двете групи е безотговорно. Аз тях би ги попитал дали няма да ги е срам да си получат заплатите в края на месеца. Най-вероятно не. Така от БСП и Възраждане се върнаха в зала. На гласуване бяха подложени кандидатурите на Грети Стефанова и Пламен Данаилов от Има такъв народ, но никой не събра необходимите 31 гласа. Следващото заседание на Общинския съвет ще се проведе на 11 януари до година. За новините на Нова, Тоня Стоянович. И сега продължаваме темата тук в студиото, заедно с Ваня Нушева, преподавател по изборни системи, и професор Милена Стефанова, преподавател по местна власт, а Александър Андреев, който е бивш председател на ЦИК, е на пряката ни линия по Вайбър. Здравейте и на всички! Добър ден! Здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители! Чудесно, имаме и добра връзка с господин Андреев. Първо започвам с вас, дами, и искам да ви попитам, намираме ли се наистина в действителна хипотеза, в която може да се произведат нови избори за общински съветници? С усмивка така гледам и към вас, професор Стефанова, защото изкуших се преди да влезем в ефир да ви попитам има ли такава наистина хипотеза. Отговорът ви беше не, но са любопитни причините. Категорично не е възможно да се достигне до предсрочни избори за общински съвет. Законодателството е такова. Вярно е, че през 2006 година беше въведен един текст в Закона за местното самоуправление и местната администрация, според който за 3 месеца, ако не се провежда заседание на Общинския съвет, Общинската избирателна комисия прекратява предсрочно мандата и се отива към нови избори. Само че този текст стои като плашило в закона, аз и на студентите така го обяснявам, защото няма процедура, по която да се уведоми Общинската избирателна комисия. Тоест какво? Не е ясно кой трябва да... Общинската избирателна комисия не е постоянно действащ орган и в нито един закон не е въведено задължение към Общинската избирателна комисия. Тя да следи дали общинските съвети редовно заседават. А ЦИК, например, може ли да го... Ама не, за никакъв орган. Всъщност, когато е оправомощен орган Общинската избирателна комисия, трябва някой да има правомощието да се отнесе към нея, да уведоми Общинската избирателна комисия, че не се случват такива неща като заседания, на който иде Общински съвет. Така че, вижте, изкушавам се да кажа, че това е по-добрия вариант. Да имат нещо като плашило пред себе си общинските съвети, да знаят, че трябва... Да има един неработещ текст в закона, през който да не могат да произведат нови избори. Точно така. Отколкото да има работещ текст, защото имаме 265 общини в страната и си представете какъв хаос ще настъпи, ако на някой някъде не му харесват едни изборни резултати или не може да се договори за управлението. Просто не сме дорасли до там още. Госпожо Нушева? Това е така. Нека да дадем още един аргумент в тази посока. Законът определя, че наистина избори могат да бъдат произведени, ако Общинския съвет не е заседавал в продължение на 3 месеца. Всъщност ние сме свидетели на това, че Общинския съвет е свикан на своето първо заседание. Общинските съветници са положили клетва. На практика те се намират в ситуация идентична с ситуацията, в която беше Народното събрание. Първото заседание, на което
все още не е избран председател. Този, който ръководи заседанията на пленарното заседание на институцията, организира работата на постоянните комисии, подписва документите и представлява институцията. Така че ние се намираме в тази хипотеза. Всъщност ние сме свидетели на ситуация, при която имаме политически блокаж поради невъзможност да бъде формирано трайно мнозинство. Добре. Очевидно трябва да бъде дадено време на Общинския съвет, защото има подобни ситуации и в предходни мандати в различни общински съвети, при които трудно се е постигало мнозинство. Чак толкова и е необходимо трудно време. Пети пореден неуспешен опит. Има примери от практиката, например, още през далечната 2003 година, когато, например, Общинският съвет в Перник в продължение на поредица от заседания не е избрал своя председател. Тук говорим за столичния Общински съвет за много пари. Комисиите. Това е така. Това, че съветът не е ваш проблем, нито мой, разбира се, но въпросът е как ще заработи тази институция. Напротив, това е проблем на всички ние, защото всички степен, сме да. потърпевши. Точно така. Очевидно трябва да продължи диалога. Тук аз искам да дам една друга гледна точка към въпроса, към начина, по който политическите партии и на терена на парламента, и на терена на общинските съвети разбират своята роля. Добре. За това как да си взаимодействат. Ще влезем в тази тема, след мъничко ви връщам думата, за да влезем вече и в съобразния политологичен анализ, защото то пак става въпрос за политика, не само на механизми, касащи закона. Да присъединим обаче към разговора и единствения мъж в нашата компания, господин Андреев, който все така стои на пряката ни линия. Господин Андреев, давайте, вие какво виждате в тази патова ситуация в Столичния общински съвет? В случая, и съгласен ли сте подкрепим с професор Стефанова? Да. Аз подкрепям изцяло, което беше казано до момента, и тук от гледна точка чисто правна нямаме основание въобще да говорим, че има възможност Общинския съвет да не проведе заседание, защото той в момента провежда заседание. Въпросът е, че не може да избере председател и от тук нататък да започне действителната работа на Общинския съвет във връзка с всички решения, които е необходимо да бъдат взети в полза на софиянци от гледна точка на проекти и всичко друго, което трябва да бъде изпълнено. Затова тази хипотеза, която е предвидена в член 27 от Закона за местното самоуправление, и местната администрация, в случая е неприложим и ние с него нямаме как и каквото и да било да търсиме някаква възможност за провеждането на нови избори. И от тази гледна точка, да, такива случаи е имало и в предходни общински съвети на много места в България. Да, въпросът е от тук нататък да се намери политическия диалог между общинските групите на общинските съветници, за да може да бъде избран председател, съответно сформирани комисиите и да може от тук нататък този общински съвет да започне да работи. А чудя се, Централната избирателна комисия има ли възможност нещо да направи по темата? Не, в случая Централната избирателна комисия няма правомощие по никакъв начин да се намеси или да вземе каквото и да е било решение. Трябва да си припомним, че по отношение на местните избори, водещите са, това са общинските избирателни комисии и затова в разпоредбата на член 27 алинея 1 е предвидено, че общинската избирателна комисия взима решение, с което съответно насрочва изборите, прекратява пълномощията на общинския съвет и вече се иска насрочването на новият избор. И от тази гледна точка Централната избирателна комисия няма по какъв начин нито да въздейства, нито каквото и да било би могло да направи. Разбира се, текстът е непълен от гледна точка на това, кой ще сезира общинската избирателна комисия. Това е не работещо от това, което аз чувам. Аз да, така би го така определила. Е, че в случая ние нямаме и основание да бъде сезирана, тъй като де-факто общинският съвет провежда заседания. Заседава, има и предложения за кандидатури за председател на общинския съвет. Въпросът е, че тези кандидатури не събират необходимо. Добре, изчистихме тези въпроси. Избори не ще има общо взето за нови общински съветници, според закона и според това, което
споделяте вие като експерти в областта на това законодателство. Гледам обаче, че Васил Терзиев е говорил по време на едно събитие, сега преди минути. Събитие, на което премиерът и български еврокомисар откриват форума иновации устойчив растеж. Васил Терзиев е говорил по темата, свързана с този фалстарт на Общинския съвет по избора на председател. Да го чуем и влизаме в темата. И госпожа Нушева тръгна точно в тази посока на поведението на политиците, изобщо правенето на политика и в местния, и в големия национален парламент. По случващото се в Общинския съвет и петата поредна провалена процедура за избор на председател на Столичния общински съвет. Дами, гледам към вас в студиото, след малко ще се върна към господин Андреев. Хващам се за думите на Терзиев по отношение на това, че е можело да се вземе пример от парламента, където виждаме правителство на ротация, мнозинство, което се обединява по конкретни въпроси, макар и видимата неприязан и историята на тези политически формации помежду си отпреди. Защо не проработи този механизъм на ротация, например, в местния парламент? Вижте, значи няма с какво да го обвържат. Изпълнителната власт се легитимира чрез преки избори на местно равнище, докато на национално равнище Народното събрание избира министър-председателя и кабинет. А на местно равнище могат да направят много други неща обаче. Все пак има две условия. Тая нагласа за управление на инат трябва да бъде преодоляна. В коалицията на Демократична България Продължаваме промяната и Спаси София в Столичен общински съвет вече има вътрешно напрежение. Те тръгнаха с голяма еуфория в предизборния период. Разчитаха на това, че гласоподавателите за Столична община ще им дадат възможността те да управляват по начин, по който те са предложили на столичани. Се по-осезано намирисва на разделение, на оттегляне на Спаси София, да, от ППДБ. Да, точно така. И вчерашни изявления... И това даже и като изявление вече го артикулират. И в Общинския съвет, точно така. Това е управление на инат и управление чрез заплаха. Какво е това обаче? Политическо его? Защото някой иска да бъде на един пост? Не. Или? И на тлък му викат хората и до известна степен абсолютно неумение наистина да имаш публично поведение на отговорно участник в публичното управление. Сега непрекъснато във всеки един момент, ето и господин Терзиев като кмет все още ни показва това, че не е преодолял прехода си от корпоративното към публичното управление. Добре, към финал отиваме. Госпожо Нушева, финалните ви думи по посоката, на която започнахте, за политическото поведение. Вземам думата от това, че поставихте въпроса политическо его ли е това. Да. Не, това по-скоро израз на разбиране за това как се прави политика в България. Доста... Така ли? Това ли е правилното разбиране за политическо поведение, което залага на по-скоро стремежа на всяка цена да бъде защитена собствената позиция и да не бъде търсен компромис. Това е нещо, което виждаме, че в продължение на поредица от избори, предизборни кампании, след това виждаме през последните години, българската политическа система се намира в период, партийна система, се намира в период на трансформация. Част от политическите партии, които имаха силно влияние, очевидно полека-лека отстъпват терен на новопоявили се политически субекти. И всъщност тук виждаме една доста упорита стратегия на новопоявилите се партии, а и на тези, които традиционно присъстват в политическия живот. Стратегия за това всяка да отстои своите позиции или друга да заеме. Тогава, когато виждаме и присъствието на популистки политически партии, картината се усложнява. Ние имаме още много какво да правим по отношение на това да извървим пътя към установяване на едно политическо взаимодействие. Подход на политическо взаимодействие, при което трябва да търсят компромис партиите, а не пряка конфронтация. Защото виждаме, че губещи са всички, може би с изключение на популистските партии, губещи са и гражданите, които се разочароват и отдръпват от политика. Това, между другото, най-лошо, избирателната активност го показва. Да. Благодаря ви, дами. Финални думи от господин Андреев.
Ами аз единственото, което искам да добавя към последния коментар е, че в думите на Терзиев се вижда примиренчество, от което реално погледнато изключва и възможността да се търси компромис. Аз също подкрепям становището, че в този случай трябва да се търси някакъв компромис, който да позволи Общинския съвет да заработи и де-факто и тези програми или поне част от тази програма, която беше поставена като начало за една по-добра София, да може да бъде реализирана. Благодаря ви, господин Андреев, и на вас за това, че отделихте от времето си, макар и не в студиото, но от разстояние. Все пак се включихте и успяхте да бъдете част от този ефир. Благодаря и на вас, дами. Светли празници на всички вас. Да сме здрави и повече оптимизъм, може би, за това, че лесно ще стигаме до разрешаване на подобни въпроси и не само на такива. Едно е сигурно, че има достатъчно механизми, за да не спре да функционира общината. Е, няма да е без търкания и без закачки, но така ще и повече политическа воля за намиране на решение. Е важно, наистина. Има ли воля, решение, до решение се точно стига. Така. Уважаеми зрители, новините сега, всички водещи теми от днешния ден. Гледаме и слушаме, а след това продължаваме тук.